в отбрана. За да се стигне до този момент, в който Джонатан Линдсет категорично спря по чист начин Хамдиев. Това подаване към Шагоян мина. Сега възможност за арменеца. Може ли тук ЦСКА да стигне до втори гол? Да, пронизваш изстрел на Жираир Шагоян. И арменеца открива сметката си с червения екип. Шагоян. Да, тази ситуация ще бъде прегледана. Достатъчно повторение видя Ивайло Ненков, за да вземе финално решение. И този гол няма да бъде зачетен. Не, Саша Илич и ЦСКА ще трябва да почакат, за да се здобият с втори гол евентуално в този матч. Маркирано е нарушение на Джонатан Линдсет. От тук тръгна контра. Как ще коментирате отменения гол? Как ще коментирате гол, кой? Мислим да судийски... Мислим. Значи едностно, ай не буде само. Мислим да судийски критериум ние. И да е бил фаул, поштуем, али съм убеден да е бил фаул и като смо... Ние приемли го против Пирина, ние се гледа. Пирин е поставен пред много тежка и... много тежка и трудна задача. То орлетата можеха да ме опровергат и да намалят изоставането си на половина. Тук брилянтна работа от страна на Ради Цонев. Иван Тасев сега! Ето го попадението за Пирин. По-малко от 3 минути след като допуснаха втория гол в този матч, орлетата се разписват. А Иван Тасев остана очи в очи с Димитър Евтимов, успя да го преодолее. Или лопам те утакмица сад против Лудогорица, кое сме имали, да се нещо чекирају, да се бар проверавају, па нека одлука буде и на контра ЦСКА, али нека се проверавају, то е неко моје мишљење. Лично е да ви споменавам отново колко опасен е ЦСКА при подобни ситуации, при ъгови удари, генерално при статични положения. Ще могат ли тук армейците да се възползват? Въпросът, който стои на дневен ред, е премина ли топката с целия си обем гол линията. На вратата пазния съдя от близката страна Мартин Маргаритов. А Лудогорец определено не успя да се противопостави в тази ситуация.